настояваме задължително в законодателната програма на Народното събрание да влезе закона за хората с увреждания, който касае удължаване на всички права на хората с увреждания в случая с изтеклите телкови решения. Днес тези хора с увреждания протестираха пред Министерският съвет и ние от парламентарната група на ГЕРБ-СДС поехме ангажимент, че този законопроект на първо четене ще влезе в пленарна зала. Се надявам това да се случи с огромно мнозинство от народните представители, да се намалят сроковете и в максимално бърз срок да се случи второто четене. Освен това, темите, които пряко касаят българската енергетика, българските потребители, както на дизел и на бензин, следва да влязат в дневния ред на Народното събрание, защото закона за енергетиката, както и закона за административното регулиране на икономическите дейности, свързани с нефт и продукти от нефтен произход, както и закона за компенсиране на разходите на потребителите на моторни горива, така прокламирания от нас повече от 6-7 месеца закон, който се реализира на първо четене в пленарна зала благодарение на нашите усилия, а вече, вероятно, утре ще бъде прият на второ четене в Комисията по енергетика. Проекта на решения, свързани и с проекта на Възраждане, а и с проекта на решение, който внесохме ние от ГЕРБ, касаещ плана за възстановяване и устойчивост, неговото преразглеждане в част енергетика, именно затваряне на мариците, оставянето на хората над 20 000 в 4 района без работа, буквално на улицата. Това смятам, че трябва да бъдат приоритетите за днешната пленарна седмица, която започна. Надявам се, че комисиите в своя дневен ред ще поставят дневния ред на българските граждани. Такъв дневен ред е, например, на Комисията по правни въпроси, утре на Комисията по енергетика, на Комисията по регионално развитие и благоустройство. Също така предполагам, че в дневния ред на Народното събрание ще влезе и искането за изслушване на министъра на енергетиката, което предложение дойде от Продължаваме промяната, но смятам, че ако то влезе в дневния ред, ние трябва да го подкрепим, да стане част от дневния ред на Народното събрание. Мисля, че колегата Делян Добрев малко повече може да говори по темите, свързани с енергетика и предстоящата законодателна дейност. Благодаря. Деси, аз се надявам в четвъртък да минат всички енергийни теми в дневния ред. Най-важната за българското общество е темата за компенсациите на бензина и на дизела. Законопроекта, който ние предложихме, ще го разгледаме утре на второ четене в енергийна комисия и в четвъртък в пленарна зала. Днес, ако сте обърнали внимание, цената на уралския нефт е 37 долара. Цената на Брента е 78 долара. По време на правителствата на ГЕРБ и на трите правителства на ГЕРБ, когато уралския нефт беше 30-40 долара, цената беше под 2 лева. Имаме моменти с 1,50 цена. Тоест, тук е момента да така се обърнем и към служебното правителство, да провери какво се случва с пазара на горива, защото отново разликите стават прекалено големи. На бензиностанциите все още табелите са 2,50-2,80 за дизела. Горивото трябва да е твърдо под 2 лева. Но за да сме сигурни, че ще бъде твърдо над под 2 лева, трябва да приемем нашия закон за компенсациите, с който, знаете, облагаме рафинерията Лукойл, събираме единия лев в фонда за енергийна сигурност и от фонда за енергийна сигурност през бензиностанциите го връщаме на потребителите. Надявам се тази тема да получи подкрепа в Народното събрание, защото знаете, че в 47-то Народно събрание имаше твърда коалиция за Лукойла, никакви други мнозинства нямаше, обаче за Лукойла мнозинства имаше. И всички наши опити да повдигнем въпроса за цената на горивата се сблъскваха с стена. Защо? Заради тия 3 милиарда лева, които прибра Лукойл благодарение на Асен Василев и на Кирил Петков. И ако не приемем нашия законопроект утре, в четвъртък всъщност пленарна зала, Лукойл ще продължи в тази година и през следващата година до края
да прибира по 3 милиарда лева за сметка на българските граждани. Защото не може при цена на уралския нефт от 37 долара, бензина и дизела да са близо 3 лева. Просто това е пълно безобразие. Освен тази тема, внесахме проект на решение. Всъщност ние имаме внесени два законопроекта и два проекта на решение тази седмица, всички в сферата на енергетиката. Освен този законопроект, имаме промяна в закона за енергетиката, който касае плана за възстановяване и устойчивост. Имаме проект на решение за удължаване живота на Марица Изток с, до 38 година. Защо казвам удължаване? Защото Кирил Есен го съкратиха. С 113 страница в плана за възстановяване и устойчивост записаха, че те ще работят, ще намалят въглеродните емисии с 40% на база 2019 година. Което означава, че трябва да работят с едва 30% от капацитета си. Няма централа, която да може да работи 2 месеца през годината, да плаща заплати и разходи 12. Както и няма мина, която да добива въглища 2 месеца, а през останалите 10 месеца да плаща само заплати. Тоест, те ритуално убиха българската въглищна енергетика. Ние отменяме това решение, задължаваме Министерски съвет да предоговори плана, така че този ангажимент да отпадне. Дори с риск да ни отрежат някакви пари от плана, ние смятаме, че този ангажимент трябва да отпадне, защото той би довел в България криза подобна на финансовата криза от 2009 година. И последния проект на решение, който е важен, не че нямаме и други точки, но за мен като председател на енергийна комисия това са най-важните, е решението за построяване на 7-ми блок на АЕЦ Козлодуй и за започване на работа по 8-ми блок на АЕЦ Козлодуй. Знаете за 7-ми блок в АЕЦ Козлодуй, по тази тема работим вече 10 години и аз, и министър Петкова, и Жечо Станков, и най-вече с волята на премиера Борисов от 2012 година. За тези 10 години имаме лицензирана площадка, имаме ОВОС, готови сме да строим. Айде сега и вие почнахте като служебните министри. Всяко изречение накрая завършва с волята на президента. Изпълнили. А са неща, които са важни за държавата, които са важни за всички нас. Така че воля действително имаме, но имаме като партия, като група, като разбиране за тая тема. Как след 10 години, 15, излизат двата ни последни, 5 и 6 реактор от ядрена държава и там да се превърнем само в клиенти ли? Така че аз съм оптимист за следващите няколко дена, а и парламентите показват, че особено в края си работят изключително активно. Така че миналата седмица гледахме изключително Горанов, тига си чел, стабилни мнозинства. Стабилни мнозинства. И съм уверен, че всички закони, свързани с енергетиката и плана за устояване, че минат с по 160-70 депутати. И ще ви кажа откъде и до оптимизма. Освен ГЕРБ, СДС, Да, България, ДПС, Възхода, БСП по всички тези теми, Възраждане по тях, ще има огромно мнозинство. Защото депутатите в парламента разбраха, че не искат повече да са в сянката на предишното правителство, което си направи каквото си направи, а нека не им отнеем усмивките, защото разбрах вчера, че следствие, когато ние говорим истини, не могат да се усмихват след това. Това им тъжно, натъжаваме ги. Така че по-добре да не ги натъжаваш така с имена, защото аз се подвеждам, цитирам те и след това мене ме съдат, за да може да стане някаква публична такава, нали, и дурма, нали, да можем да се изкажем. И да ги, все едно аз ги натъжава. И то като спрете за всичките тези милиарди, които отидат към Лукойл, то не само те ще са натъжени, много хора се натъжат, ма пък се радва народа. Защото всеки, който отиде на бензиностанцията и зареди, си получи един лев. А и вече с близо 80-90 стотинки сме върнали цената назад. И ако бързо служебното правителство, министъра, препоръчва му да извика Лукойл и да им каже, да, защо при разлика такава 3-6 долара на руския петрол, който само ние явно в Европа преработваме, благодарение на усмихнатите тогава лидери на формацията ПП, сега ги натъжавате. Ми ще ги натъжите, за да се радват хората.
Това е. Аз съм изключително оптимист за последните дни, които, за следващите дни, които вие ще направите. Защото и за хората с увреждания ще има огромно мнозинство, защото е правилно. И за горивата ще има огромно мнозинство, защото е правилно. И за реакторите ще има огромно мнозинство, защото то гарантира България да остане ядрена държава, да има този огромен човешки потенциал от енергетици, инженери, да има какво да работят и за следващите години. Сигурен съм, че и плана за възстановяване да се преработи, да не се убива енергетика, ще мине с огромно мнозинство, защото той е правилен. С една дума, промяната в УПК, го казах, медиацията трябва на всяка цена, по-осъм ангажимент пред съдийското съсловие да мине, да влезе така, както пред хората от IT сектора, тук с Томислав и които бяха още колеги, поехме ангажименти на първо четене, за което ви благодаря, минаха и сините карти, и тавана за възнагражденията, и сега на всяка цена трябва да го вкарате в дневния ред, не знам кога му идва ред, да мине, да стане като закон. Така, значи това е изключително важно, тези ангажименти да бъдат изпълнени. Също утре е кръглата маса относно промените, реформите в съдебната система. Да спрат да говорят само празни приказки, а да го направят. Така че за изпълнението им, а и вие сте този път, този парламент, изключително дисциплинирани. Не е като едно време да с мъка да се ходи на работа. Виждам много ентусиазъм, което е похвално. Във вас, що се касае третия мандат, има реални шансове да стане. Ако той отиде в Да, България. Ако отиде във Възхода, може да събере някакво мнозинство, но то няма да е стабилно. Няма да може да сработи така, както на всички им се иска. Преди месец съм давал такова предложение, но тогава си мислех, че те са в добри отношения с хората, които дават мандатите, но живота показва, че не, поне от страни, което се вижда, не е така. Ако искат да изложат БСП за пореден път, при положение, че ние имаме решение на Конгрес, не знам дали с Да, България повече самите хора, които гласуват за Да, България, ще съгласат с ръководството си да направи коалиция с БСП, още повече при ясната червена линия и за въоръжението, и за Украина, и за по-много други теми. Така че в мандат даден на Да, България, тук се извинявам на Христо Иванов, аз не съм искал да им предопределям или да го заличавам като политик, това да те предложи да премиер, не ми се вижда опит за заличаване. Точно обратното си мисля, но това си е тяхна работа. Дали Атанасов ще, дали Мирчев, и дали някой от другите, тяхна работа, не наша. Единственото е важно този човек да е овластен от партиите и коалицията им, като дойде на разговори с нас, да предложи каквото има да предлага. Така че повтарям, специално за Христо, не съм искал да го унищожавам като политик, а по принцип е редно, като се обръщаш към една партия, се обърнеш към лидера. Сега ние в България сменихме обратно нещата. Лидерите се гушат, крият поради някаква причина, а в същото време да се изтласкват напред техници. Аз под техническо правителство, не знам какви ще бъдат техники да завия лампата, нали, да ти поправи пералнията. Този техник ще взима политически решения. Не им завиждам на тези техници, защото те има да бягат от един кабинет друг, докато получат от всичките разрешения. Затова го посочих, като се договоря с него. Знам, че с Христо Иванов мога да се договоря. Договаряли сме. И тогава подписваме
един документ, вие се съгласявате или не се съгласявате и така се сформира мнозинство. Има и други подходи. Ето правителството на професор Габровски. Събра 115 депутати. Да, България, ако иска да го променят, ако иска да не го, но ако прибавиме техните 20, става 135. Изключително стабилно правителство. Ако искат да предложат само техно, техническо, както искат да го наречат, правителство. Важно е да се подпишеме под това, което се изпълнява, за да знаем после, че няма да шикълкават. Така че варианта е в техните ръце. И само в този вариант, според мен, може да има едно стабилно работещо правителство. И тогава ПП също по ценности, Бико, по ценности, както казвам, нали, ще щът неща, те неща трябва да ги подкрепят. Иначе, за хубаво или лошо, в момента партията на промяната взе мястото в ляво на една ляво-либерална формация. С популистските си решения те няма как в дясно да се разположат, а и да се опитват да се разположат, това означава пък, че да, България трябва да се съобразява с техните популистски решения. Те явно не искат да го правят, защото в гласуването на бюджета ГЕРБ, СДС, ДПС, да, България бяха толкова единни, че чак ме притеснихте. И благодарение на тези партии не се случи фалита на държавата. Кирил Петков вчера казал, че зимата е топла, тя пък го опроверга. Днеска са дъждовно, ще падне и снег, стане студена. Нали? За радост цените на уралския петрол падат, така че би могло да живеем дори по-ефтино, отколкото преди войната. Иначе войната става все по-кръвопролитна, все по-гадна. Това, което прави Путин, е непростимо и историята ще го осъди. Така че относно военната техника, каквото, нали, мина през парламента, но Гаджев тук ли? Гаджев, каквото е необходимо. Защото чух сега преди малко, че колегите от Украина искат от Северна Македония, Словакия, от няколко държави още оборудване. Дойде ли до парламента, трябва да сме веднага готови като партия да се подкрепи. И съм сигурен, че и там с Да, България, с Възхода, с ДПС ще има огромно мнозинство. Просто само малко кураж от страна на, да не му казвам на Христо името, да не кажа, че нещо пак искам да го засегне, защото той си мисли, че е кьор фишек. Аз няма да говоря пред депутатите си и да ви задължавам и да искаме изпълнителната комисия това да се случва, ако ние пращаме кьор фишеци. Давам и реални примери. Северна Македония. С Христо Иванов се разбрахме двете партии и Северна Македония тръгна по пътя на Европейския съюз и НАТО. Удържахме си на думата. След това също беше за еврозоната, също беше за бюджета, също беше за F-16 блок 70, втората част на ескадрилата. Същото беше за бюджета, казах ли го, за Шенген, за Лукойл, за горивата, за Уестингхаус, 7-ми и 8-ми реактор. Изключително важно да се направят. За горивата сме абсолютно единни, подкрепяме се, за да минат. Ма ние толкова стабилен парламент с такива мнозинства никога не сме имали. И ако действително им пожелавам и смелост и отговорност, който искат да сложат, но да използват случая и да съберат мнозинство. Нас не имат. Видяхте, ПП-тата са изолация във всичките тези закони, които изброих. 64 човека само им гласуваха декларацията. По смисъла си декларацията... Колко? Извинявам се, 63-ма, не съм бил там. Да ги преброя. 63-ма от 240. А ние с хора, министри, правителство, 115 човека.
кой е в изолация, бе, уважаеми коментатори по телевизията? С 63-ма от 240 декларация, която по същество е абсолютно правилна. Само за да не се прилепат към ПП-тата, включително и ние не я гласувам. Защото то е обидно, някакси срамно, като петно са. Разбирате ли? И то и вече и не са усмихнати. Благодарение на Делян Добрев. Добрев, моля. Не искам да ми приписват злини. Аз искам хората да са щастливи, весели, усмихнати, лъчезарни. Петък да си пожелават щастлив уикенд. Това искам от хората. И аз. Тук малко шегувам, не е сериозно. Другата тема е сериозна. Има ли някой против, ако да, България имат мандат да участваме в сформиране на правителство? Не според... Тук да не гадаеме, защото всяка гатанка, нали, предизвиква някакви други коментари. Ако президента прецени и даде на Да България мандата, Асен Василев продължава да лъжи, тук ще го кажа, с Радев нито съм се виждал, нито съм се чувал. И ако докаже, че аз съм се виждал с Радев последните години, ето тук пред вас ще скъсам. Си напиша оставката и ще я дам. Не се месете в работата на другите партии. Аз затова на Христо Иванов му се извиних. Аз да те предложа някой за премиер ми се вижда уважително. България явно вече след Кирил Петков да ти кажа, че си кандидат за премиер е като усмиващо. И аз нали, тъжно, неусмихващо. Едно време, като ти казват, ей, ти ставаш за премиер, то ти драго. Сега те обижда, било това Кьорж Мишек. Добре, служете си, който искате, извинявам се, аз не съм го направил с лошо чувство. Виждам, Мариците Манев не се смей за Мариците и за тези работи ми е криво, защото хубаво беше, че тоя път синдикатите отидоха с разбраха какво са им подготвили и няма съмнение, че Асен Василев ги е договорил тези работи в синдикатите и в работещите там. Той се опита пак нещо да измами, както че аз поддържам връзка с Радев, което повтарям ви. Не е нито срамно, нито лошо, но за съжаление такива са ни отношенията в последните години, че не го правя. Нито той, нито аз. И когато ние или той изобличи шарлатандия, те казват, ама те са заедно. Ама то трябва си кьоравта да не виждаш какви са. Ние поне нямаме тези, как да кажа, тежести, че сме ги довели. Показали. Не, чакай, и тук е пак грешка. Асен Василев и Плевнелиев и там всички дете, и аз имам грешка. Но съжалявам. Както и Радев горчиво съжалява, и аз горчиво съжалявам, но това е положение. Това е положение. Така че не мога да говоря от името, нито съм водил разговори, ако се стигне до този вариант. Единството, което нито за министри, нито за състав, защото в общи линии знам политиките им, но ще искам подписване. И то на лидерите. Защото иначе слагаш някой на другия ден, викаш ми, той беше много добър човек, ама аз днеска не го харесвам. И може да ни отиде така подкрепата. Аз гледах, според мен не е много убеден. И аз това ви питам, защото не е бил министър. Кое не е убеден? Че иска да представи клиент. Ми... До днеска оправданието беше, че това е Кьор Фишек от наша страна. Сега след като всички депутати заявявате подкрепа към тая идея, вече не е. Все пак ни излъчваме на живо. Агенциите го гледат, това го гледат хората. Отнасяме се уважително. Не им поставяме никакви условия. Единството им пожелаваме мъжество. Това е трудно. Това е действително опасно за всяка партия, но ние сме го правили три пъти и сега с Габровски четири пъти.
Това е, ние за това сме в политиката. Ние не сме в политиката да грачиме по телевизиите и да търсиме кусур на Радев, защото правителството, кой работи, кой не работи. Той не ни е длъжен. Уважаеми господин Василев, даже аз ако съм на техните министри, няма да идвам в парламента. Какво може да им направите вие, ако не дойдат в парламент? Те проявяват възпитание, те проявяват парламентаризъм, те проявяват добро отношение. Какво ще направите на министър, който ти каже на контрол, няма да дойде? Ще му гласувате оставката ли? Но вие не можете. Ще кажете на Радев да го махне. И той ще каже, направете си правителство и слагайте, който искате. Затова вие трябва да сте им благодарни, че видват на контрол и проявяват действително с държавническо отношение по случай. Това ако бяха по-предишните ли там идиоти, нямаше да дойдат. Тя ви казва, я бегайте тук, ще ви идвам на контрол. Кои сте вие? Затова, като защитиш една правилна теза, те викат, те видиш, те са с... Даже чух един... Аз вече почнах да не ги познавам, но излязоха такива едни... С особено име беше Сабрутев. Сабрутев, който било видно нашето приятелство с Раде. Чак толкова. Какъв е бил? Защо свидетелство? Защо нападаме Газпром? И какво съдиме, че нападам Газпром? Партията има адвокат, адвокат има пълномощни и всеки, който има претенции към физически лица или към цялата партия. Така че то това е дори малко несериозно, защото представете си да се създаде такава съдийска практика, че за това, че сме казали, че милиарди липсват от газ, нафта и бензин, представете ли си, ако ние заведеме контрадела за 10, 8, 4 милиарда, си рече, трябва присъдите да са им 8 пъти по-големи, 4 пъти по-големи, ако се създаде такава съдийска практика. Така че използвайте всеки ден на парламента, за да свършите добри дела за хората. Това мога само да ви помоля. Други въпроси? Добре, приятна работа.